Теглен пак шамана, забърква в казана, на дъното на дъно и забърква отвара. Шита питам после точно какво стана. Бам-бам, и Мишо шамара. Музика откачаме в ритъма, винаги се закачаме в ритъми. Тука питате, искаш ли да откачаш, бе закачам те с маската на скелета, нали? Тази вечер да те разкостя, тука съм, нали? Отново разкосвам те, влизам за да боли. В ритъм и тука като влиза не можеш да гледаш дори отстрани. Силата цяла събирам и тука в мене я прекръщам. Направо така я поглъщам и просто си я завземам. Тя обича вида ги да е най-много с мене. Като ти сменя тръпката, се носи тръпката. Карате да козиш пак от коза, пак от тръпката. Да се носиш по носа без мръката. Да не ти бърка изобщо за никакви неща. Лошите ги нямаше тогава още, да. И ще стане пак да ги няма, да. Аз съм баси с горящата глава и с маска от диаманти и брилянти. Влизам тук, метистиката влизам, а на никой не му пука. Бам, добре, че премествам метеорити с мисълта на уши от бамбука, долен наркоман. Когато влизам в римите, тука да ги изям. Когато в ритъм аз обичам да нанизвам фрито да ти дам. Защото той е от душата, даже и 1 грам. Знам, че ще ми го върня, кажа през нещата. Знам, че винаги ще бъда тука да слезна на земята. И ще слизам, и ще слизам, и ще слизам. Докато всички лоши ни накарам да излизат. А времето е точно сега. Времето не си познаваш, защото е магла в твоята глава. И какво правиш? Продаваш пак в махлата. Няма много дълго да оставаш, пак ще се заминаваш. Те нещата не стават така, както си мислиш. Трябва да си учител, за да преподаваш. Трябва първо да го имаш и да го съзнаваш. Чак след това да го даваш. И много да внимаваш, да знаеш точно на кой да го даваш. За това този звук аз да не оставя на акаша, че никой път не е достигнал до тук. Тая вибрация няма как да влезе и да види този звук. Няма как да се вземе най-голямото, което е тук от към енергия. Последния портал. Ще разбереш за какво ти говоря. Чао! За сега оставям те в мига и в покоите на нощта. На. Силата и музиката винаги се завръща. Господ и ангелите те прегръщат.